мащаб тече кампания за набиране на средства за превенция на много опасна неврологична болест. Решавам да направя такава кампания, само че в български мащаб и за българските нужди. Слагам тази кофа да се пълни с студена вода от Витоша. Изпращам SMS на номер 1466, което е дарение за наводненията в Мизия. Така. Дарението е на стойност 1 лев. Чакаме кофата да се напълни. Чудесно, имаме вече една пълна кофа. Така, и ще помоля господин Киров да ми асистира. Айде, създавай. Отдолу. Много освежаващо за сутринта. Така, номинирам Божидар Бешков, Николай Нанев и Йордан Котов в рамките на 48 часа да се полеят студена вода и да изпратят един СМС за благородна кауза. На сайта на Червения кръст има няколко такива. Най-популярната в момента е за наводненията в Мизия. Ако не приемат предизвикателството, нека да изпратят 5 СМС за същата кауза. Благодаря.